Огио... Здравейте хора, аз съм Огио Прот. А днес ще играем третия епизод от оцеляване на острова. И от първия и от втория епизод трябваше да трия кадри поради грешки мои, технически грешки. Защото един ни беше 17 минути. Видяхме тук една вещица, ето я. Е там. Нагласихме се тук за бой, сега това ще го махна и ще се дръпна. И ще опитам да я ударя без тя да ме метне някакъв полшанка. Махни се бе, махни се бе! Чува ми паяк там, ама. Да е бъхтале! Я! Тя сега ще ме нападне. Я! А! Умери ме. Само че вече свърши. А! Ще я бъхта се. Оли майко, оли майко. Не може да оцелиш. Умери ме. Бягай оттам, ба. Ауч, ауч. Що не ми се зарежда? А! На ти го! На ти го! Килна ли? Не! А! Бягай! Там на стълбата ми има и крипър и вещица. Бе, бързо да се качвам. Крипър там да си гърми. А не ме интересува за вещицата. Паднах. Оле майко, оле майко, оле майко, оле майко! Да, за крипъра не ме интересува, а за вещицата малко ме интересува. Кога ще килва? Защото ми напълниш дълбата с капани. Аре бе, идвай бе. Смутаняшка, искам да те отрепа. Смутаняшчица. Ще нападна от главата. Наполовин се чуте съм. Не! Трепаха ме пак. Трябва да си взема чекпоинт. Не може така да продължава. И сега там ще си ме чака и ще ми обитава около къщата и няма да мога да влезна и това много ще почне да ме дразни. Въобще стана много зле. Аз определено трябва да си взема чекпоинт. Аре, няма ли някъде да се спавне някаква овца, нещо? Бъгнати животни. Пам. Пам. Пам, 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 пам. Здрасти. Пам. Пам, пам, пам. И сега трябва да си намерим островчето. Тук изглежда овце няма да намерим в този сервер. Само тъй ще оцеляваме. Не беше тук. Не беше на този залив. Ама определено тук ще ми трябва лодка. Малки коне! Оле майко, колко са сладички! Колко са сладички! Манички
Коне, мънички, коне, мънички. Мънички, искам да ме следват. Много са сладки. Те са си с майка си. Стига де. Много мразя така вода. Тук трябва да си направя някакъв път. Като говорим за път, като гледам, там обитава един скелет, един крипър и вещицата. И скелета ме видя. Крипъра дано не ме види. Да, още от сега да обръщаме натам, нямаме храна. И това не е хубаво, защото крипъра май не забеляза. Его тук вляво, много вляво. Сега вече до нас не се е подпалил още. Да отидем да си взема айтемите при нахалницата. Той крипъра ме е гръмнал. Крипъра! Не е вещицата. Крипъра! Ама дай са вещицата да не ни умери. Това беше много гадно. Така сега като ми взима кръв. На мен много не ми се ще. И се отрових. Въобще... Ми като си смотан. Как няма да се отровиш? Имаме ли друг меч? Хю. Имаме меч. Ето я. Ще отрепа и сега. Сега е моя момент. Макар и нямам много бутчета и много храна нямам и нищо нямам. Къде си? Трябва да падаш. Това разбираш ли го? Маниса, не те искам, не тъща. Yes! Отрепах та. Ама и аз се хилнах. Айде. Не дей ма килвай, не дей! Моля ти се да не дей, моля ти се, не дей. Не дей, още колко остава. Само че за мен страх да слезна долу. Да си го взям ли той? Оп, айде, отидах. Колко съм смотан. Не съм учишъл. Още имаш хапни. Айде, отидах. Не съм отишъл. Ха. Само ми се напълни едно животче. Ма сега така мога да си го открадна сам. Его там, крипърчето. Там ще гръмни сега, също на хилни. Гледай, скидай. Скивай колко бъгнат свят. Скивай само. Скивай. Мога ли да умера? Не мога. Почти гръмна. Да, гръмвай, килвай! Давай! Май няма да се разберем по този начин. Май няма да се разберем както аз си мисля. Затова, приятелче, съжалявам. Ядосах се! Ето ги малките коне.
успя ли тук това да го скочи? О, е! Аз съм паркур мастър. Само, че нямаше смисъл го правя. Доскока май. Това ще успя ли, да? Оп, там. Абе, аз съм Хеван Бул, бе. Какво искаш? След 5 минутки трябва да свършваме. Съжалявам, хора, ама не съм създала с приложението. Само това мога да ви кажа. И не съм виновен аз, че този нахален човек го е направил само за 15 минутки. Или пък защото Вики Випрот знае само това приложение. Или пък защото он скелет още седи там и обитава. Или пък защо толкова бързо ми се хабят бутчетата. Или пък вече ни остават 4 минутки. И си изхабихме минута и половина в въргалене в тази гадна вода. Само че, както виждате, животът е несправедлив. Ей, не ме пуши така. Майка. Имам ли още някакво оръжие, нещо? Ама аз сещам, че ще трябва да слагам блокчета. Оп, оп. И ехо, виждаш ли ме? Долу има още един. Въобще съм на хард мод. Оп. Така да падаш. Падай долу, че не заслужаваш. Мрежа! Лък! Почти имаме лък! Още само един паяк! И почти имаме лък! Лък! Само лък! Трябва ни лък! Само, че после ни трябва грабел! Майка. Всяко дати нещо в гръб ме нападне. I'm Q. Този тук ми е изкопал мината. Гати на халника. И ти благодаря все пак, че си ми открил къде ми е миничката. Читай, умий, оп. Добре, това ми бяха нещата. И ей, тук май видях още един паяк. Ето го, познах. Този път наистина доста килвам. Даде ли ми нещо? Не. Само се потрудих. Имаме лък. Точно след 2 минути свършваме. 2 минути. Една. Обърках се. Ауч. Бързо да се качвам, да не умирам с такива яки неща. Имам ли още някакъв стик? Точно за лък. Имаме си лък. Ауч! Не! Стига! Хора, май ще трябва да е това за епизода. Довиждане от мен. Чао!